Здравейте, приятели, нощ е и е време за нощни снимки. Да. Нищо не се вижда с нами, много съжалявам, ама отиваме към луната в момента. Шегувам се, не отиваме към луната, просто ще снимам луната. Така. Сега... Зумавай. Настрой. Тази. Е така, нали по-добре? Или пак така. Гледайте. Чакайте, къде е луната? Ето. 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 Къде? Защо няма? Така. Изгубих я. Айде. Така ще такова леко. Оп, и трябва да намеря. Айде. Нещо не седна. Добре, хора, съжалявам, че я намерих за кратко, ама... ето. Ама... нищо.